Привет! Отново с мен. Искам да споделя няколко идеи за това, за здравословния начин на живот. Само секунда. Че си правя чай. Хидратация. Как правим хидратация? Много начини има за това да хидратираме, но това е един от начините с чайове. И аз в момента пия... Ето този. И тъй като не ми е достатъчен, си слагам и маничко черен чай. Черен чай с чай. И така си го написвам, защото хидратацията е важна. Има много начини как можем да хидратираме тялото, но това е да се консумира повече, нали, да се пият повече течности, чайове или някои правят хербалистични напитки. Накисват триви. Аз определено обичам топли напитки. Има много начини за хидратация, но то, когато става въпрос за това да направим по-здравословен начин на живот, не е едно нещо, което да е само така, само един начин, по който нещата се случват. Затова здравословната диета и здравословният начин на живот са строго индивидуални и не са праволинейни. Не е като първо, второ, трето, пето, дай ми списък и аз когато направя списъка, ще стана по-здрав. Но изхождайки от тази гледна точка, че ние сме здрави, независимо от здравословното ни състояние, защото погледнете, дори да се порежете тялото, им задейства механизми за заздравяване, за възстановяване. Така че от тази гледна точка, каквото да правим, гледаме се да запазим максимално здравословното си състояние, но тялото е винаги здраво, винаги ни съхранява и ни възстановява. Затова гледаме много-много да го предразположим, да не му пречим в това, което си е неговата функция, да го подпомогнем в тези оздравителни процеси. И когато имаме по-здравословен начин на живот, нещата се случват за нас, по-лесно е и за тялото. И така, водим по-здравословен начин на живот. Но като цяло, това си е заложено в самия механизъм за тялото, да се самовъзстановява. Така че никога не е късно да направите промяна, да започнете от някъде, да започнете да се интересувате за това, какво може да направите, за да имате заводите по-здравословен начин на живот. Е по-близко до пълноценната храна, плодовете, зеленчуците, които са непреработени и повече хидратация. Но много пъти са ме питали за това как да започна. И то няма като гид. Трябва да направиш това и това, за да започнеш. Започни откъдето можеш и откъдето на момента, на който си, това ти е отправната точка. За някой може да е салатата, за друг може да са водните ритуали. Аз ги наричам ви ритуали, защото той така просто се започва. Убеждаваш се за това, т.е. осъзнаваш за това, че трябва да направиш по-хидратираща диетата си и да се консумира повече вода, въвеждаш чайовете и те стават като ритуали, навици, ритуали и около тях се изгражда ето това да не се консумира концентрирана храна през деня, да се консумират повече течности, повече богати на водно съдържание, напитки и храни, тъй като може да е смути, също е хидратиращо. Може да е блендирана зеленчукова супа за обяд, тя също е хидратираща. Но пак ви казвам, колкото е по-преработена храната, толкова... Първо, колкото е по-преработена храната, включително плодовете и зеленчуците и довкусена, толкова повече се консумира. Особено когато е преработена от промишлено преработена. Там си е цяла наука за това какво да ти добавят, какво да ти премахнат, за да го направят още по-апетитно и в повече случаи води до консумиране на повече храна, което не искаме да избегнем, ако искаме да запазим възстановителните сили на тялото. Трябва всичко да е оптимално и оптимален режим е когато тялото консумира ето така, по-близко до природата, където си в матрицата, всичко да ти е дадено така както го е създала природата. И така избягваш за консумирането на повече калории, отколкото са необходими. Знаете ли, примерно за джинджифил, аз ще дам пример. Джинджифила, когато се консумира като корен, било то стрит, настърган или блендиран с вода за напитка, има едни характеристики, здравословни характеристики, ако някой ти направи джинджифил на прах. Тъй като ли малко или много му е екстрактната водата, екстрактни, че са и полезните неща от джинджифила, които се съдържат във водата.
И се предлага като подправка, което не е лошо. Няма нищо против да се консумира подправка от джинджифил, но имайте предвид, че не е пълноценно с всичките му неща, които бихте изконсумирали. Пак може да го използвате, за да си подобрите вкуса, но не е достатъчно, ако искате да имате пълната картина. Пълната картина трябва да се консумира джинджифил, който е в свеж джинджифил. По същата начин и с подправките. Трябва да се внимава, когато се довкусяват нещата, тъй като не знаеш колко е, колко му трябва на тялото. Как да не предозираш, дори с подправки, дори с всичко, което е екстрактното и преработено, било то и храна. Дори с дехидратираните плодове, по същия начин. Тъй като е премахнато водното съдържание, не е пълноценна храна, преработена храна е. Полезна, но е преработена храна. Това ми дава идея за размисъл, защото понякога в имейлите, когато пиша за много други неща, освен за храната. И искам да поясня защо го правя. Правя го, защото за мен храната не е само... Здравословното хранене е рецепта. Или 10 рецепти и оттам нататък ставам здравословен. Здравословното хранене и този начин на живот е трансформация. Нещо, в което ти малко или много се осъзнаваш в процеса до това да го правиш, е строго индивидуален. Тъй като за някой може да едно нещо му проговори и той да се хване за това нещо и да това да му хареса. За друг може да е нещо друго. Така че няма универсална диета, няма универсална рецепта, няма универсален начин, гид, който да ти каже само това трябва, за да станеш, за да постигнеш този ефект. Затова важно е за трансформацията, за която говоря, за личното развитие, в което става с когато промениш начина си на хранене. Има много от нещата, които са заложени, дори как да изградим здравословни навици. Има част от това, от трансформиращи практики и ритуали, които ще наблегна, защото аз вярвам в това нещо. Ако искаш да постигнеш дългосрочна промяна и личностно развитие, това е начинът да се да научаваш повече за нещата, които се правят и повечето за стъпчиците, които можеш да приложиш на момента, на който си и оттам да тръгнеш да направиш прогрес. Затова се откланям с нещата, за които говорим, но знаете ли, тези неща, за които пиша, ние така говорим вкъщи всички. Така говоря на децата си аз всеки ден за нещата, които се случват около нас. Не изваждам храната от здравословният начин на живот. Не изваждам разходките навън от нещо, което да ти е предписано. Това е като начин, по който ние живеем. Дори вчера се случи така, че тя, моята дъщеря голямата, имаше проблем. Не беше толкова доволна от презентирането, за което толкова много се стара в нейната лаборатория, но тъй като и липсва опит и хората, с които работя, са на по-високо ниво и те нямат много време да отделят на нея. Тя сама трябва да намери начин да научи нещата. И страшно много говорим за това как да подходим академично. Как да подходим академично с научните работници, за да можем ние да сме в техния свят, с нещата, за които те говорят и да изградим тези умения, които на нас ни липсват. По същия начин и с здравословния начин на живот. Не можеш да копираш един човек и да кажеш, ако копирам на 100% и ще се получи и при мен същото, няма как да стане, тъй като примерно няма как да влезете в моя начин на живот. За мен нещата около здравословното хранене са свързани с много разговори с децата, с много обясняване, тъй като аз се опитвам да повдигна тяхното ниво на знание относно за това какво се консумира и какво се как се прави и как се подхожда. И нещо да ги споделям като пълна картина. Не става въпрос само за едно-две неща. И имейла ми позволява малко или много така нещата да са по-систематизирани, тъй като когато да започна да говоря на камера, се откланям. Но знаете ли, лабораторията на дъщеря ми с този проблем, аз как бих подходила, когато нещо не работи, фокусирам се върху голямата идея, върху голямата визия, изграждам като че ли около него авелиев, изграждам около него съзнателно за това какво точно искам, става като таргет, става като цел. Тъй като аз още като са били по-малки, децата ми се казва, не трябва да имаш да съжаляваш за неща, които не си направила в живота. По-скоро да имаш неудачи, но отколкото съжаления. И аз така работя, при мен така се случват нещата. И затова вчера с лабораторията имах доказателство за това, че работи по този начин, когато се фокусираш върху не това, което не знаеш и не можеш и ограничиш
вижданията си до това нещо, защото колко знаеш ти на момента, а до това какво може и какво трябва и как го правиш. Това влизаш в света на преподавателя, в света на научния работник, в света на този модел, който искаш ти да изградиш подобен начин. И оттам наобратно се опитваш да построиш нещата до момента, до който си ти. И така, променеш си начин на перспективите. И се получават някакси, тъй като се опитваш и накрая успяваш. Затова, ако ви интересува какво правим ние ежедневно, за какви неща си говорим, как се справяме с здравословната храна или с здравословния начин на живот, или с нещата, които се случват в ученето в живота, ежедневните проблеми и много от това нещо, и в тренировките по същия начин, родителската намеса, как държим брадичките вдигнати нагоре в случаите, в които имаме много различни случаи. Аз не казвам неуспех, тъй като не вярвам в неуспеха, но има начин как да направиш нещата, как да заработят за теб. Но ако се интересувате за нещата, които говоря с децата, в моето семейство, с хората, които са около мен, заповядайте в моя имейл адрес, тъй като няма как по друг начин да... Тази платформа ми позволява да имам този начин на разговор и този начин на обратна връзка с хората, които ми задават въпроси. Знаете ли какво се случи с лабораторията? Тъй като беше, не казвам неуспешна, но не беше достатъчно успешно презентирането, тъй като то си има определени неща, които моята дъщеря никога не е предполагала. Графиките, начинът, по който се цитират, тя знае как да цитира ресурси, но не знае как, когато ги презентира, как да бъдат презентирани. И тъй като много се старае, за да бъде на нивото, на които са преподавателите. Примерно нейната преподавателка е шефка на департамента, на научния департамент в Neuroscience Medical Department. И ти си там в твоето основно образование. Honors. Но детето се опитва и непрекъснато нагласия. И факта, че тя успя по някакъв начин да вземе на отговора, на фидбяка от нейната преподавателка, втори фидбяк, който казва: "О, това е добър старт, добро начало." Знаете ли какво направи моето дете, когато вчера се прибра, не искаше много да се говори за нещото, което тя просто беше много разочарована, но веднага заработи за това какво може да направи и намери начин как да изкомуникира, тъй като е много ангажирана преподавателката, и да изкуми, да вземе ресурси от жената, която още вечерта започна да работи по ресурсите. Проблема на моята дъщеря, че нейният проект е нов и няма с кого да обмениш информация и много не си получава. Лабораторните резултати не са положителни и няма кой да ти каже къде грешиш. И тя всъщност това нещо от грешка, от грешка, и понякога прекараш много време в лабораторията без да имаш позитивен резултат, което ти се отразява малко или много. Трябва търпение и постоянство с нещата, които правиш, за да постигнеш някакъв резултат, и когато имаш и отговор, който не е достатъчно позитивен, така, трябва да ти се напомни, поне вкъщи напомняне, че брадичка да дигаш нагоре и продължаваш напред, защото това са неща, които са умения, житейски умения. Но не само да дигаш брадичка, да продължаваш напред, трябва да намериш начин. Как да нещата да ти се случат, как да подредиш този пъзел. И моята дъщеря това, което направи, е, че извади неща, които е писала нейната шефка, начинът, по който ги е форматирала, стъпки, формули, таблици, всичко това нещо, за една вечер тя започна си преработи цялата презентация. На другия ден изпрати на сутринта, днес изпрати презентацията и имаше обратен отговор, че е добро начало. Което е супер! Това е стъпка, една стъпка напред да влезеш в света на твоя преподавател. И оттам излизане няма. Правиш всичко, което преподавателя прави, за да можеш ти да по някакъв начин да критериите, да напаснеш. По същия начин и с здравословния начин на живот. Когато ви харесва някой какво прави, понякога трябва да кажете: "Не знам защо, не знам защо го прави, просто започна да го прави както той или тя го прави." И в последствие вече здобиваш някакво усещане за това при теб работи или не работи, но първо го правиш на 100% както го прави другия човек. Ето така и за някои комбинации за храни, за много от нещата, тъй като знаеш, и когато си тръгнал от една диета, която е по-нездравословна и вкусовите луковици са свикнали на повече преработени вкусове, дообработена храна, трудно е, когато някой ти говори, че дресингът ти може да бъде, примерно, да сложиш нари и ябълка, за да си вкусиш марулята. Или без да сложиш
тези дресинги, които са по-мазните дресинги. Също и с по-мазната храна, когато си свикнал на подготвена и мазна храна, трябва да се адаптират вкусовите луковици. За това говоря, за това да правите нещата с... да гледате на нещата за здравословен начин на живот като вашата трансформация. И за това правя този имейл, който описвам неща, които не са само за храната или само комбинации за храната, което също е важно. Но и как, какво мислиш, как нещата се случват, какъв е начинът ти на мислене, за да можеш да стигнеш до някое заключение, защо се правят нещата. Пълно трансформиране трябва за това нещо. И винаги има и цел за това, цел какво искаш да постигнеш, цел към която да вървиш, за да направиш по-бързо прогрес. И това е, каквото се фокусираме, това расте. Оставам ви и до следващия път!